Днес играем Roblox. И този път играем една игра, където играе с каравани и други неща. Има добавена нова кола. Тези да се покажем. И ето това е новото. Мисля да взема някаква каравана. И като взема караваната, да потеглям на къмпинг. Както принципа прави. Отварям вратите. Сега една по една врата. Не, добре. Както и да. Гледайте видеото до края и оставете един лайк. И това мога да взема. Но аз мисля да взема нещо друго, защото не знам така. Така. Мисля да взема кое да взема каравана, тази пак ще взема. Караваната. Сега трябва да стане една кола. Коя кола? Няколко. Така пода. Кой така? О, ето е. Така следно. Това е отделно. Ето малко да намаля, че много съм. Така. Сега. Значи следно ще се плаща да гледам. То ми е накриво. Това. Така. Сега. Задна. Предна. Така. Така. Вече са минали почти 3 минути от видеото, а толкова е. Не качих я. Браво. Сега искаме така да влезем. Че то много тъмно бе, да разпусна фаровете. Така. Не. Аз не знам. А нищо. Аз ще се продължим така. Мръдни се бе. Така. Наливаме и тука. И продължаваме. Пише за къмпингите и аз стоям точно там. Сега ще оставя малко милите, макар че не са километри в час като мили. Съжалявам, че за... Ето тук се паркирам. Не много хубаво, ама айде. Все пак се паркирам. Така, изкачвам двигателя, слагам ръчна. Сега ще ви покажа как изглежда самата каравана. Тя дори може да се разтваря, толкова е голяма. Ето, и тук. Ето. Гледайте това. Направо само милиардерите могат да си го купат. Така. Сега. Стълбите и вратата.
Така. Сега ще таковам, ще приближа и може да виждате, вали и дори вътре дъжд. Не знам защо. Ето това тук се е разтворило. Сега мога да го прибера. Ето така. Ако сме си седнали тук, може да се движим. Кой е хладилника? Тук разбира се туалетна, където мога да седна вече. И разбира се душче, където което май не може да се пуска. Куда тук? Не. Може и разбира се с едно легло, където е с ужасен цвят. Това не ми подхожда за легло. И това, мога ли да пусна лампите? Дарк, какво е това? Че малко бе, врата отвори са. Изпекла слънцето. Сега вратата искам да таковам и кое е това тарп? Между другото отгоре това, ето. Можем да се го отворим тук, да ни вали, където пак вали. Ама и да, това е от караваната. Мога да я изкача. Сега ще оставя тук това. Има си да си взема от новата, коя искам да видя каква е. Защото аз не съм я виждал. Тя била тунингована. Нали знаете, че вътре е само просто кола. Една кола просто. Където кола, да. Ама отвънка са сложили супер много такова. Накрая да спря. Както виждате, си има всичко. Не като някои, където нямат примерно бибитка и фаро и мигачи. Какво е това? Да не се върнах, бе. Защо не мога да влезам? Нали колата е лошо направена така за тунинговане, бе? Той има тук стената, бе. Я се чужа за... какво стана? Сега... Излиза от колата и... спава едно. Така. Аз се върнах, бе. Какво стана, бе? Това ще бъде видеото от мен. След малко моята как ще дойде да ме вземе. Ето тук е така, ще го оставя някои хора, ако искат да го разгледат. Ако не са го видяли още. Вижте. Това вътре си е просто колата. Ето. Това вътре си е просто кола. Просто кола си е вътре. Ако влезем вътре, то си е просто кола. То се вижда. И да, това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайкче нагоре. Ако не ви е харесало, разбира се, надолу. Но би трябвало да ви е харесало. Абонирайте се, лайквайте и това беше видеото от мен. Чао! Почти 10